Мацки и маняци. Продължаваме с рубриката Детайлинг и Суперкарс. Днес ще гледаме Huracan Evo. Черт, это Брайан. Huracan Evo 22 година, 5.2 V10. Двигателя е произведение на изкуството. Машината е много сериозна. От Lamborghini казва, че от 0 до 100 за под 3 секунди, 2.9 мисля. Отзад е интересно. Два апарата, 20 джанти, 305. Уникален автомобил. Просто уникален.